приятели и гости на нашия град. Предстои големия финал, когато ще се реши всичко. Господин Каменов, заповядайте. Моля, аплодисменти. Заповядайте. Много е приятно. Здравейте, здравейте на всички! Момчета, в ръката си държа билети за матча Реал Мадрид срещу Ювентус и победителите ще го гледат на живо! Вижте, ще видим и Кристиано. Ама аз нямам паспорт. Къде ще пътувам? Никъде не пътувате. Аз ще ви пратя снимки оттам. Много смешно. Ще мине време. Ще разберете, че и живота всъщност е една игра, която много прилича на футбола. В живота също ще трябва да се борите с страховете си. Също ще трябва да се справяте с съперници, да преодолявате неприятности. При всяка удобна възможност да се възползвате да отбележите гол. Успех на всички! Шанс с мен на терена, Гандалф. Айде, стига, лети! Успокой се, само те дразни. Айде, концентрирай се. Какво стана? Заболялите? Толкова си спънат, че не знам ралица как успе да излъжеш. Абе, айде! Ти е яко. Не! Много ли си отворен, бе? Много ви. Стани, бе! Дига, бе! Не вили си, че само те провокира? Аре, бе! Аре, бе! Пас, Ронал! Не, бе! Какво правиш, бе? Това ли са титани? Да, 1, 2, 3, титани!
има дуспи сега. Дуспи. Да, и всеки отбор има право на 3 дуспи. На 3 дуспи. И няма какво повече да ви казваме. Гледайте. Изтискайте палци на титаните. Да. Момчета, забравяйте всичко, на което съм ви учил. Забравяйте за публиката. Забравяйте и за мене. Топката във вратата. Това е всичко. Реда на изпълнение е следния. Спокойно, Боби, спокойно. Спокойно, Боби. Нищо, нищо! Резултатът при дуспите е 2 на 1 за титаните. 2 на 1 за титаните! Да, и сега, ако Янко пропусне, взимаме купата. И печелим хора! Гандалф, готов ли си да отлетиш към Мордор? Нищо не може да се направи срещу такава сляпа омраза. Всички добре, когато свърши добре. Да, хорките. То ми е. Всъщност, всичко е още по-добре, когато започва добре. Уважаеми зрители, сбъднахме една мечта. Време е за следващата. А тя ще бъде още по-смела и още по-велика, обещавам. Но трябва да измисля веднага, защото едно е сигурно.
Човек не трябва да живее за повече от 3 минути без кислород и без мечти. Ей! Ей! Ще ви смачкам, казвам ви! Ей!